И здравейте хора, аз съм Томи Злък и много благодаря за миналия клип. Събра 11 лайка, това е доста добре. И да, ще има giveaway. Естествено, дайте тук да си пусна някакви такива неща. И сега ще ви покажем едно клипче и може да се приключва и ще поговорим. Да си покажем колко са силни годините. Гледайте, всички ги отстрелват, пускам, ето ги. Те са само на първи. 2 са. И да, хора, много ви мерси за тази подкрепа. Аз познавам един мой приятел, близък, не, брат ми всъщност, но ако питате как му е канала, не искам да ви казвам, защото ако според вас той има тъп канал, той ще ми се насърди, че съм ви показал канала и ще бере още хейтери. Много мерси, че все още даже нямам нито един дизлайк на клип. Събирам само много лайкове. Той дори не събира толкова. Има много събове, 300 и да, изфалих хилърката. За жалост. Мегиосник. Я ако искаш, после можеш да ставиш. Да. И да, днес го гадилите. И сега останахме сами. Лошото е, че сега това умира, защото костралието с мазен арчер, виждате ли ги? И колко е мазен и матара. Да, гледам това. И да, свършва, бабарен умира и може да помогне с абсолютно нищо. Годзилите си умират, за жалост. Туршат тази ограда. Да, но какво да се прави? И да. И ето тук довършва тази Годзила, тя се държи и става на две малки. Но не може да се задържиш до зелоща. И да, и се спира всичко. Да. Много мерси хора. Ще има, може би, по-дълги клипове, но много време аз ги качвам. Може и да има компютър, само че нали ви казах, че Майнкрафт е пред всякъде такива неща. И добре хора. Мисля това да бъде за клипа, показах ви едно такова и чао и до скоро. Нека да съберем 12 лайка, за да продължим.